Президентът на Пклевски, Константин Папазов, отправи призив към феновете на сините. Той отправи призив към всички 30 000 членове на Фейсбук групата «Слевски до край» да дарят по 5 лева месец за погасяване на задълженията клуба към НЕП. Ако това се случи, всеки месец задължението на сините ще намалява с 150 000 лева. Ето какво гласи съобщението на Тити: «Добро утро, Синя България, направихме го, за да дадем пример. Днес искам да ви поканя да направите нещо много добро за вашето здраве.